Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Любомир Вълков ни връща към Гран-при на Япония с въпроса как е възможно да се допусне подобна грешка, като тази карирания флаг да се развее тур преди края. Същото нещо се случи в Канада през 2018 година. За най-високотехнологичния спорт в света едва ли подобни ситуации са приемливи. Интересното е това, че всъщност ситуациите са различни. В Япония всъщност измервателната система спря да работи обиколка преди края. Сега търсят много внимателно причините за този електронен глич, за тази електронна повреда. Факт е, че състезанието и пилотите направиха своите 53 обиколки. После имаше вече проблеми малко с подреждането на състезателите, което след това пак беше променено заради контестацията на Racing Point срещу Renault и така или иначе. Но в крайна сметка дори най-добрата електроника по един или по друг начин може да се стигне до някакъв проблем с нейното използване. Дали тайфуна повлия на работата точно в Япония на тази система, не е съвсем ясно, но обещават от ФОМ, от ФИА, че подобно нещо не би могло да се повтори. А иначе случая в Канада беше по-скоро човешка грешка, от гледна точка на това, че организатора, който трябваше да посочи правилния момент на манекенката, която трябваше да развее карирания флаг, малко прибърза и тя го показа преди състезанието да е свършило. Имаше един подобен случай, пък мисля в Бразилия беше, когато Пеле не можа изобщо да развее знамето, защото не се беше отворило. Така че това са малко комични ситуации, но в модерния свят на Формула 1 се случват. Пак казвам, особено в Япония подобна ситуация е малко странна, но се случи. Така че няма извинение за организаторите, както е написал тук Любомир. Факт е, че резултата не е 3-0, като във футбола и съдята да може да свири края на матча малко преди продължението, което е дал, но за съжаление тази ситуация видяхме в Сузука тази година. Имаше извинения след това от страна на организаторите и на рейс контрола, но тъй или иначе това не повлия на никакъв резултат, нямаше никакво оспорване след това на резултатите. Всички много добре знаеха, че трябва да натискат до самия край, бореха се и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.